Готови ли сме, колеги? Върни. Айде, давай. Смело да върви. Хоп. Браво. Бързаш. Спокойно отваряй се настрани. Миша, оставай. Браво. Давай, Ивчо, давай. Ето го тук. Давай наляво, целият отбор, Ради, наляво, Ради. Бързо трябва да си. Дай, Тео, дай. Дай, Тео, играй. Тео да не се обръща. Давай 1-1. Тервел, внимавай, Бавно Мишо. е, Ивчо, бавно е. Браво, Ивчо. Давай веднага реакция, давай накланяй. Накланяй бързо. Ето това е, Тео, Тервел. Браво, Ивчо. По-бързо е. Дай там. Тео сам си. Много потъча. Давай, Матео, давай смело. Ради близко до детето. Сам кога. Идвай, слизай обаче, слизай целият отбор. Папка, закъсня. Браво, Матео към Тео. топката, Матео. Не е за всеки. Не я чакай. Много учители и много раз. Обърна, Нико, дай му Христче, на зоната, папчето, бе. Христче. Излизай Тервел, сега, Тео, излизай. поговорихме. Дай му опция, Мишо към него, Мишо. Миша Нико, първия не път. бързай. Браво, отваряй, Ивчо, бутай напред. Ради, качвай, Той така, Ради. Тео. Много зона оставаш. Гледайте, тук не понес. Давай, захождай, бе. Защо спираш? Много елементарно, Гога. Мишо, фания. Матео, продължи си движението с него, моето момче. Разбирайте се, Ице, ако е убила от тебе си кажи. Корнер. Корнер, добре, отивай, Михайле. Да, Ради. Павка, остани откъде. Павка, остани. Айде, давай, играй! Павче, взимай я. Ей, поемане, бе, братче. Гого, отивай. Аут. Ай, малко по-концентрирано, двама на един не мога да изиграем. Давай, нареждай. Те отвори на тъча. Айде, ето го до тебе. Дай, Матео, качвай, Ради наляво. Давай! Хоп. Давай, близо там. Тео, кое е това първо докосване, бе? Дай там, Крисче, давай, не отстъпвай, бе, Крисче. Близко до децата там, бе. Помагай, Ице. Браво, бе. Гого! Браво, Павче! Тримата отзаде, предупреждавам ви, след малко идвате до мен. Крисче, се обръща. Павче, браво! Давай да върви, Више. Павче, отивай! Много си далече. Добре. Миша, с тия твоите тъжни подавания. Дай, Ето го отзад. слизай, качвай. Още! Матео наляво. Ей, айде стига, бе! Браво. Момчета, когато изгубиме топката, не мога да ги гледаме как почват да разиграват. Давай! Още повече Запушай ще се. с кръв към Изкара нашата сотка. врата и ние отстъпваме. Още подаръци ще им правиш ли? Добре. Браво за Давай, реакцията Гога. там, Ивчо. Давай. Те от пътка. Давай наляво. Карай едно. Айде, Матео, сега това е твой човек. Кога? Павка! Изча към нея, браво. Ама не я заджаспай, моля те. Те от топката. Ивчо, бързо решение, Ивчо. Браво, Мише, никой едно. Крисче, Супер! скъсявай, Крисче. Това е, браво, дай там, браво, моето дете. До края, смело. Кого Миша, така? отваряй пространство, браво. Браво, Мише! И се слез пред човека да я вземеш. Ставай, Нико! Браво, Ивчо, отваряй. Браво, Ради ела към внимавай. него. Гого срещаш. Завърти я, бе. Така. Павка, Слизай. веднага местиме заедно Ице, всички. показвай. Крисче, да. Добре, Ради. Мишо, Добре. Само гледай да го оцелиш там, разбираш ли? леко! Мише, взимай. Дай 5 точки на детето. Чакай само го ви. Виж го, защото падна лошо. В това май, Не е реклама, но какво е това? То е с желязо. Според мен е лошо падна. При падането нещо.
той после при превъртането, Ивчо, айде на место! Тия панат, за да да седят отвънка, или? Тия балон. Чакай, Мишо, чакай. Всичко наред ли? Паднала да се ударил в това. Ето. Айде, Миши, давай, изпълнявай. Гого, тръгвай, Гого. Сам! Сам! Матео навътре, гледаш човека плътно. Без това ради тялото. Тео, стой така. Мама сте, помагай. Браво. Гичо назад. Крис там на тъча не мога. Точно така. Браво. Само го набутвате, Павел, ей! Миша, бягай оттам. Гачи, Мишо. Не го развива смело, бе. Тервел, тя оттам дойде. Тръгвай в пространството. Иво, той си на вратата. Ивчо, браво, това е бързо решение. Мишо, колко пъти ще за теб? С тебе от двамата. Питам ви. Колко пъти? Смело не се притесняй. Тади, браво. Оцелоряваш винаги. Супер. Матео, разбрали? Проиграят ли ни в линия плътно с човек? Давай, Гого. Тео, тръгвай напред. Гого. Айде ни поход. Браво, пак. Пак. Гого. Павка, дай моя. Мише, Силно, Павче. така крещеш човека в зоната. Браво, Мише, топ. Никол, бавно. Мишо, стига рита, бе. Креще, давай сега, дай му опция. Назад, Без дай фал, опция Мишо. Да извадиме. Судиме се по 2 минути. Браво, Павче. Гого, браво. Мише, айде да се успокоим отзад и да си играем играта. Топката не е в нас, за да качваш. Разбираш? Дай му опция назад. Далече сте. Далече сте един от друг тримата. Трябва да сте по-близко. Трябва по-близко до Тервел. Какви са тия коридори, къде минава? Тервел, ти за какво си там? Тия коридори трябва да ги пресичаш. Ивчо, качвай тука. Тео, далече си. Ето до 6 номер. Ти си. Браво, Тео, на 5 точно. метра не може. Гого. Матео, точно. Гого сега би. Дай, Гога! Гого, отивай! Тео до него. Браво, Гого! Извиняй. Да, знае ли времето, да, че да, няма проблем. Кажи ми само да тъква. Дица, едното. Миша, слези да ходиш така. Мишо, пак я ритаме там, откъдето е дошла. Никол, много е гъсто там, дайте да обърнем, Павката е сам. Гого няма движение с Нико. Вадия! Да, на Тервел. Това не знам какво беше. Горе! Ама реакция, момчета, не е минала. Ей, Тервел! Накланяй сега наляво, на дясното. Фал. Да, Матео, давай. Слушайте си стената там. Ами не е проблем, няма проблем. Слушайте си стена. Иво, реди стена. Гого, отивай на стена. Някой ще се изстреля от там. Не, 4 на стена, бе. Нико, отивай на стена. Павка, Тео, махайте се оттам, Мишо. Павка, фащай някой. Тео, фащай някой.
Тео, как се пази човек между нашата врата и него? Върши. Давай веднага реагирай, отстъпвай с лице. Коп едно. Матео, давай. Ще го покриеш. Ради, гледай, Ради. Дай кога. Ето тия. Браво, мало играеш. Ставай, Тео. Ставай. Ето сега. Давай, няма да спираш. Сменят местата, Матео, гледай си човека. Ивчо, и той тук за обратния пазар. Ради. Нико, ти. Мишо, отивай. Ето го, Теро. Добре, нали сме се разбрали нещо за тия работа? Дай я на Теро, като не си сигурен ти. Играй, айде. Павка! Мишо, закъсня. Не бързай. На неговото място ще остане. Супер. Ето го, коп. Нико, отивай. Коп, Нико. Напред играй. Тео, не мога така да му набутам на павката. Долу по земя се набутва. Пробвай! Кой там? Браво, Павче! Нико, това не е удар. Аз очаквам тая ти да я вкараш. Тео, играй. Тео, като ще набутвам топката, се дава остър пас на павката по земя. Бият ни удар и гледа на 4 човека. Давай, Гого, отивай. Завъртия, Крисче, стига напред. Това полусезон защитите ни подсъкат групите. Гого, ще искаш ли? Матео, скъсявай. Браво. Тео, не го пускай, Тео. Ивчо, реакция сега. Гого, ти си. Давай, Матео. Гого, спеши се. Дигните малко темпото. Следвайте ударите, бе. Тео, още малко. Спираме. 5 минути не се. Давай. Тео, седиш в някаква зона. Ивчо, тръгни, бе, брато. Ама ти аз трябва да ти кажем всичко, бе. Браво, Мишо. Ице, сложи цялото лице. Браво. Павката. Михайле. Отгоре. Павка. Ради, помагай. Гого. Тео. Матео, Тео. Дай. Браво, айде бута 1 на 1, стига си я настъпал. Точна. 100%. Айде, бе. Браво. Матео назад и навътре, виж къде е ситуацията, сега виж 14 номер. Ради по-близо там, Ради. Ти трябва всеки път да си забравяш опуската за игра, ако ще играеш сега. Гого, ти. Мишо. Мишо, влизай вътре! Ивчо, ако има път, така, давай Криче с него. Мишо, влизай! Добре, нали сме се разбрали за тия центрирания, къде трябва да бъдат? Центрираме се, но има 300 мача в Ефлекси. Още го там ще се движим. Също. Тео, ти си, Тео! Не бързай! Не бързай! Тео, така седиш. Нико. Браво, Нико. Хоп веднага. Браво! Хоп! Нико, ти докато замахнеш, ни трябва 3 часа. Браво, Павка! Гого, браво, двамата отпред. Нико, по-бързо. Тео, пребери сега навътре. Виж къде ти е 6 номер. Нико! Покоча сега, Ице! Мишо, паса! Крисче, бавно е, Крисче! Мише, паса, Мише! Ивчо, втора града! Тео! Браво! Давай реакция! Браво, Иво! Ама ето пак биеме удара, ама не следваме! До края, давай отстъпай, Михайле! Матео, давай, Матео! Тялото! Браво! Давай, взимай! Тео, връща се на место! Ивчо, поточа, Ивчо! Освободи го! Ивчо, тръгни му зад гърба, де! Дай му знак, ти не му даш знак! Горе! Горе, бе! Става, играй! Горе! Отстъпвай защитата! Глава! 1 на 1, Крисче, давай! Гого тръгна!
Кого мина? Матео зад гърба на Ради сега, на спринт. Вътре човека има. Добре, Гого, добре. Ивчо, Опитай се да го изведеш, Ивчо, Гога. виж къде е пространството. Тео, 6 номер, Тео. Тео и отиваш на Матео после. Бобка, давай бе, смело бе, давай му бе. Айде, отивай. Терве, умести тук 6 номер, бързо. Тео, добре ли си? Тео. Крис, ела. Кристияне. Крис! Бързо! Крис, влизай десен. Терве, продължавай, Крис на него. Крис, 6 номер. Тео, издеш терена. Айде, Ивчо, айде реакция сега. Тръгвай напред, смел. Пак. Бутай сега, Ивчо. Терве, опаса. Зад гърба, Ивчо. Браво! Ице вътре му. Мишо, пази я! Браво, Ивчо! Мише, не може. Мише. Идвай насам. Идвай насам. Идвай насам всички. Бързо.